звездите! Нас! Всичко е най! Да! Тази вечер решението кой ще спечели голямата ни награда отново взима публиката, която по време на рекламата даде своя първи вот. В това междинно гласуване няма да обявяваме имена, а само цифри. И искам да ви кажа, че разликите са съвсем малки. Финалистът с най-висок вот до момента е с 28,7%. А този с най-нисък е 17,1%. Както виждате, разликите са малки и напълно преодолими. Така че битката те първа предстои. След дуетните изпълнения ще има още едно гласуване и общият сбор от двата вота ще определи кой е големия ни победител. Дойде моментът! Да! Дойде моментът, скъпи дами и господа, за двойното предизвикателство – дуетите! В този финален кръг всеки един от нашите имитатори ще има възможността да се докаже като най-добрия в компанията на свой приятел или популярна българска звезда. Когато две световни легенди застанат една до друга на тази сцена, не говорим за звезди, а за цели съзвездия, следва именно едно такова изпълнение. В следващата песен в образа на Уитни Хюстън ще бъде Христина Ралева, а нейн партньор ще е една прекрасна наша звезда. Тя е победител в трети сезон на Music Idol. През 2020 година е участник в 8-ми сезон на предаването като две капки вода, където завършва на второ място. Днес тя е утвърден изпълнител и любимка на българската публика. Това е невероятната Маги Джелалова! Дами и господа, посрещнете Христина като Уитни Хюстън и Маги Джанаварова като Марая Кери. Кристина Ралева и Маги Джанаварова като Уитни Хюстън и Марая Кери! Time.
Хюстън и Марая Кери. Браво, момичета! Прекрасни момичета, два нежни и красиви звяра на сцената. Маги, имаш ли усещането, че пееш с Уитни Хюстън на сцената на Звездите в нас? Аз както винаги се вълнувам страшно много, но до такъв глас няма как човек да не се вълнува. Това е изключително мощен, красив глас в тялото на такова малко и нежно същество. Това е един от най-силните гласове, които съм чувала изобщо в България, така че за мен е огромна чест, Хриси, да съм с теб на тази сцена. Благодаря ти, беше прекрасно изживяване. Благодаря ти. Да чуем и журито какво мисли, Тита, нека да започнем от теб, ти се развълнува през цялото време. То не е само заради на Хриси гласа и заради на Маги. Маги, здравей! Да. Добре дошла на нашата сцена. Просто, освен че сте толкова красиви, толкова добре се допълвахте, вашите гласове бяха просто вселенски, не знам. Това изпълнение беше велико. Благодаря. Не съм се чувствал така, откакто гледах Маги като жури преди много години. Много се развълнувах, Маги, че си тук на тази сцена. Първо това да кажа. А двете заедно, вие бяхте такава сплав, че наистина забравих, че съм някъде другаде, а не на концерт на две огромни певици. Благодарим на журито! Аплодисменти за страхотните Христина Ралева и Маги Джанаварова. Маги, благодарим ти. Хриси, успех. Благодаря. Благодаря. Успех, момичета. Уитни Хюстън и Марая Кери.